Здравейте, пичове, аз съм Фенат и днес ще снимаме четвърти епизод на синглплеер оцеляването, което стана нещо като маратон, нали, тази седмица, принципно за през ваканцията. Макар че покри Великден няма да мога да качвам да кажа, но все пак да. И днес ще ви покажа малко бъгове и малко нови неща. Така, имам проблем с чънковете и с ачивментите. Значи, реснах си джавата, в смисъл, включих Minecraft, преинсталирах си джава и вижте какво има тук, както и на там. Аз на едно място опитах просто да го правя, вижте там как се е бъгнало. Ей, там. Само малко, само си взема кончето и ще отидем и на другите места. Така, виждате, няма си тука, нищо няма. И просто перфектно. Така да кажем. Вече някакъв пич ме помоля, че другия тещер пак се е за PvP. Се постарах да намеря доста готин тещер пак. Смисъл те. Дълно и тук добавих някакви неща по къщата, както и вътре. Това е килим. Така. Тук съм подредил рудите, защото те, нали, са все пак най-важните. И така, тук съм гледал да ги оставя. И, нали, така са. Да го направим на блок. Така, виждате, вчера не съм майнвал, нямам диаманти. Тук имам една диамантена кирка, но това е всичко. В смисъл, нямам абсолютно никакви диаманти. И постарах се вчера да намеря село, но не успях. Тук са направени стълбите за другия изход и за Nether портал всъщност. Защото да не забравяме, че Nether портал го поставихме ето тук. И да. Така, натам не видях бъгове по... Опа. Не, това не знам, мисля, че беше така. Така, както и да е. Сега ще вземем кончето и ще ходим. Така и че излежа отгоре нещо развитие. Аз сега ще ви покажа, тук съм складирал неща, виждате тук. Тук дърво малко свърших, обаче няма как. Принципно, тук, да, шо ми кобълстон съм го свършил, смятайте. Така. Шо ми кобълстон свършихме, то... Аз ходих да подравнявам натам. Да, прощайте, обаче на шуно съм и тече от близо една седмица. И просто докато съм снимал другите клипове, не е бил в процес на... Виждате, тук примерно е тоя бък. Макар че тук мога да си измисля ако нещо. Както и да е. Добре, и да, и отделно. Ето, първият бък. Конят ми се беше раздвоил. Така, при смяната на джавата се беше раздвоил самия кон. Което беше... Доста странно имах, аз не си бях в къщата, там къс сменя джавата ми бях и натам. И такова, и се прибирам в къщата и си гледам пак коня. И това се някога ще трябва да го блъснам, защото тук стои като гъс, сериозно. Право като един голям гъс. Просто е така и странно. Там, примерно, виждате как е преместена гората някакси. Е така, просто някакви бъгове. Смутани чънкове, вау, вижте. Добре, както и да е. Аре, скочи, бе, Марко! Така. Сега отиваме там, дето зарових краите. Макар че нямам и да ги размножа. И ето това там пак беше бъгнат чънк. Който така вчера си поиграх да го разваля. И ще направя мост между другото. Мост между... Ей, това там, до тук.
Само дето не знам дали е в този или в следващия епизод. И сега, тук бях дал на малкия мъртъв, че нещо искаше да построи тук, както иде. Сега ще ги махна, тъй като вчера беше в нас и аз си цъках Minecraft там преди да дойде и като дойде видео. Тъй тези крави трябва да се размножават и общото дето тук ще бъде краве фермата, въпреки че е далече, пак ще свърши работа. Като я листа не разбирам, що не са опаднали принципно. Както иде. И сега. Така. Там какво имаше? А, пак така е бъра. Аре, тръгни, бе. Не, това не иска да тръгне. Какво стане? Аз не мога да слеза. А, мога. What? What? Какво става? Дори не бива мишката. О, може би това вече е най-бързия кон на света. А явно и тук има бък с чънковете, защото виждате как са отрязани дърветата. Дай тук. И насякъде. Аз не разбирам. Крипър. Много дружелюбен изглеждаш. Не ми гърми коня, е. Ей. Ще малко да убием прасетата. И ще видим какво ще правим на този епизод. Това, че исках да ви покажа, нали, като цяло бъгнатите чънкови. След малко ще ви покажа реснатите ачивменти. Коня ми реши да си изкъпе. И няма лошо, и без това ми реши. Така. Заминаваме си обратно в къщата. О, магар, така. Аз съм призрачен ездач, както така. Някой ми пише в Steam. Ако продължи, ще, в смисъл, ще махна, обаче така сигурно ме инвайтват за една игра. Няма смисъл да го изключвам. Пока скът не вляза. Се добре, мисля, че ме разбрахте. Ако не ме разбрах, къде трябва да мине. Аре, махни се, бе. Добре. От 9 беше лагнал и минахме. А сега... Махнете се, бе. Аре, бе, човек. Така. Може би по-късно в този епизод ще даваме да размножим на кравите. Ей, така. Не знам от какво се получи това бъгване. Обаче ми виждате, че доста неща прецака по света. Мисъл, по нашия свят е тук. Дет в момента съм. И да. Омага. Така тези прасета... нали... видяхте, що не ги убивам, защото са доста близко и ще ги или преместа, макар че тук покрай къщата ми няма място за прасета и такива неща. А. Тук искам да си паркирам коня.
Добре, майк става дразнещо това. Да. Марко, стой тука. Не знам дали коня мога прескача ограда. Честно ми казвам. Сия. Добре, бе, сериозно ли? Така. Ето ми ги оградите и искам да направя един трапдор. Ба, си нахалните човек. Аз като не пишеш, то ми пишеш, бе. Да. Идем след секунда. Добре, тук сме. Шучи си има. Така. Сега мисля, че направих ли трапдорове, да. Така, саплингите са малко бъгави. Виждате, вече имам над един стак саплинг. И доста ябълки, така. Мисъл. Абе, да. И паднах на 30 FPS. Не, ти мога да скачиш така, Марко. Добре, не знам, твърде грозно е. Обаче не знам къде си държа коня. Още го измислям. Да, аз може да излизам с него. Но той без мен да не може да излиза. Чао! Така. Градината не е пораснала достатъчно. Сега ще пиме. Така. И после ще измислим какво ще правим. Така. Месото. Сега понеже винаги такова месото, сега ще сложа един чест. Ей, тук, дече ми е само за храна. Защото аз си го оставих. Ей, там. Добре, мързи ме. Трябваше да има два входа тази къща. И ой, месото. Така. Добре, вече телефона ми издава звуци. Супер. Лав, букуци. Добре, това е тормоз. Тормоз. Защо нон-стоп нещо ми пищи такова? Ей, конче. Марко. Марко. По-скоро им е за магаря, няма. Както и да. Ще го преживееш. И след малко няма преживее моят телефон, който ще му случи смисъл, ако изпил още веднъж. Така. Така, хора, ще спра клипа. Защото имам малко работа, али така, и после ще даваме. Така. Само е тук да стана и да. И здравейте, пичове, отново сме тук и така имаме една изненада. Започнахме моста, т.е. аз го започнах. Не се изразих добре. Започнах моста и така доста други неща, за които ще ми трябва доста дърт. Доста дърт. И сега тези неща ще ги направим в този клип. Така, за моста имам идеи и мисля, че ще се получи доста добре. А след клипа ще оправям предсаканите чънкове. Така, няма да ги оправям и ще взема една кирка и една лопата и ще почна да
горе-долу да ги правя в нормално състояние, нормален вид. Така, ако конят ми беше малко по-бърз, нямаше да е лошо. Така върши работа. Ето там започнах моста. И кончето ще го паркираме ето тук. Така. Започнахме. Мисъл... горе-долу. Сега тук е така, ще си направя мост, качвам, иначе по-късно ще направя брега. Ще видите как. Така, изпълнявам си achievement и малко са за crafting table, нали. Иначе... така, точно съм за един чест. Сега, хора, започвам да строя и нещата ще бъдат на speed build, така че... и така, хора, тук сме. Съжалявам, че нямаше speed build, просто много време ми отне и няма да се занимавам толкова да... ще ми отнеме сигурно 2 часа да ренна клипа, в смисъл не да го ренна, ами да го едитна по начина, по който сега трябваше да бъде. И така, сега ще ви покажа някакви новости, само да сложа грас. Така, е така изглежда моста. Според мен се получи супер яко. И ще ми помага много, защото преди с коня минах през водата. Така, тук осветен, може би по-късно... не, не, това няма го правя, това е тъпо. Да, както иде. Така. Тук съм такова бреговете. Виждате, бреговете са подравнени. И така, махнете санда, защото аз не харесвам принципно санд по бреговете. И да, е така, додолу слизат колоните. Виждате. Мой си е дизайна, аз съм си го измислил. Така че, ако ви харесал клипа, можете да дадете лайк, да напишете мнението ви как върви поредицата. И да, така също коментирайте, абонирайте се, ако не ме следите все още. И да, аз се отивам да се залавям с фермата за крави. Това беше от мен и ще се видим утре в следващия клип. До скоро! Yeah. We'll be right back.